Здравейте, колеги! Отново сме на Ботевградско, което съвсем не е изненада за вас. Днеска обаче ще разглеждаме термостати за вентилаторни конвектори и с какво разполагаме, защото имаме много. Така, първото нещо, което виждате тук монтирано, това е SAUS FC600. Това е термостат за вентилаторни конвектори, който работи в Zigbee мрежа и му е необходим хъб. Обръщаме се на тази страна. Тук си имаме стена на Енго. От енговските, този, който върши работа е EFAN, контролер за ВК. И ВК вентилаторни конвектори. Сега, тия не са подредени, отиваме нататък към стелажите за разглед. Сега, този вече го видяхте. В кутийката изглежда така. И може да се ползва с всички вентилаторни конвектори с AC двигатели. Ако имате DC и трябва да управлявате 0,10 волта, има и това прехождане тук. Това е за 0,10 волта. Така. Поддържа там датчици, раути, карти за достъп и така нататък. Следващото решение, което както тръгнахме да ги показваме, това е EFAN. Неговото предимство е, че може да управлява подово и конвектори едновременно. Идва в две версии, черна и бяла, свързва се директно с Wi-Fi. Не е с Zigbee. Значи той е с Zigbee, този е с Wi-Fi. Хубаво да правите разлика. Продължаваме напред. Друго за вентилаторни конвектори. Разбира се, най-доброто възможно. Това е нашето решение. ROMstyle. Защо е най-доброто? Защото, освен че се свързва с Wi-Fi, може да управлява както 0,10 волта, така и 3 степени на вентилатора. Тоест AC-DC мотори тук няма значение. Има изводи за всичко и работи по Modbus. Modbus не сме го свързвали. Така, продължаваме напред. Следващото нещо, което може да се ползва за вентилаторни конвектори, това са тия мидейски термостати. Те са за вграждане вътре в нашите конвектори. Чай, че някой го е залепил тук с тиксо, разбира се, имах си хас. Добре. Добре залепени са. То май не. Така. Ето го как изглежда. Повечето от вас трябва да са го виждали. Този е за AC двигатели. На конвектора по какво се познава? По това, че е квадратен. И вътре дупката в самия конвектор е квадратна. Отвора, де. Така. Този, който е за DC, така наречения стъклен термостат, ето тук до него седи. Тук е единия. Той е за 3 степени на вентилатора, той е с 7 степени. Може да видите главната разлика каква е. Той е продълговат. И е така наречения, ние му викаме стъкления термостат. Стъкленият термостат. Ако някой дойде и си е поръчал термостат без управление, може да го познаете, защото това е продълговато. Излиза само това кабел, свързва се с този кабел и се качва горе, вътре. И така в платката. Друго за вентилаторни конвектори, по реда на номерата, Zoninger. Zoninger, въпреки че е с вода и с не знам си какво, си е вентилаторен конвектор. Това е управлението с Wi-Fi. Може да го видите тук. Това е Wi-Fi. Така. И сега трябва да намерим следващия. Следващия е без Wi-Fi. Той е по-познат. Само дето... Ето го. Управление на комфорт, Zoninger, TR110. Това е новата визия. Значи няколко пъти го търсят разни хора, не могат да го намерят. Не знам кода ли е сменен или какво. Но по-важното в случая е, че визията е много подобрена спрямо предния продукт. Значи предното е едно дърво. Ние го имаме тук монтирано, сега ще ви го покажа дървото и да видите новото. Нали, много е важно да правите разлика. Така, го новия. Нали, той изглежда доста приятно, събрано, повърхностен монтаж и така нататък. Докато стария, тук го имам монтиран при вратите на Ботевградско, има гард завеса тук.
Мога го видите. Значи, разликата е много голяма. И това си управлява вентилаторни конвектори, както всички останали. Сега. Значи като погледнете или на сайта, или където и да видите, първо почваме с това. Това имаше бял и черен спрян от производство. Каквото е останало, това е смисче с 7 бройки. След това небезизвестния Rapid 11. Rapid 11, класика в жанра, всички сте го виждали, всички го знаете, като работят в Romstyle. Ако не го знаете, накарайте по-опитните колеги фанат да ви го покажат. Мисля, че има нива във всички магазини. Ей това нещо. Топло студено, вентилатори. Той е, може би, най-разпространения такъв контролер. Така. След това. RDG 260T. Това е такова високотехнологично решение. Може да управлява подово. Ама ако тръгнете някога да го продавате, по-време се обадете. Преди това. Е така изглежда. Много готин. 356 евро. Така че това е малко по-висок клас. Меко казано е малко по-висок клас. Един от най-високите класове. Може да се свързва с интернет, но му трябва допълнителен сървър, който между другото имаме цена и за него. Така,